Здравейте хора, време е за следващото видео. Тъкмо заснех малко тренировки за един клиент и отивам да тренирам аз. Нямам търпение да се приключва вече. Чакайте да ви покажа тук е графика, как върви. Много е яко. Харесва ми. Вече си имам и микрофонче. Много се кефя. На доста добра цена беше 20 лева. Надявам се да издържи пък след време по-качествено. Ето е залата, ако не сте я виждали, за групови тренировки. Просто е страхотна. Просторна, чистичка, има си климатик и всичко нужно. Хайде! Още не съм свикнала да не ми пука, че снимам и че съм с микрофон. Може трябва да сложа някакво черно бесие, да не се вижда. Но да, ще загрея. Тук има един човек. Мато и един ми стига да се притеснявам. Ще снимам, не е друго. Загреем. Винаги трябва да загряваме динамично ставите преди тренировка. Ще се дали на микрофона се чува как ми хрупат ставите и всичко. И тук хрупам, правим кръгчета, като правим долна част, каквато ще правим днес. Трябва да загряваме и горната, защото и тя участва доста активно, особено при клика. Поне мога да си мънкам под носа сега и се чува на микрофона, ако не е друго. Китките. Аз имам проблем с китките и не от друго, ами защото спа ето и така. И се чупя цялата ръка и после не мога да се я сложа наобратно, защото 8 часа да стоиш така не е много добре. И не мога да се отуча от този навик. Не заспивам така, но по някое време през нощта се събуждам точно с изкривена китка. И лактите също ги слагам в някакви страхотни пози. Явно като се снимам тренировки, ще трябва да идвам, когато няма хора. Така, преминаваме към таза, много важна част, когато правим крака. Така. На другата страна. Много ме е странно, когато хората влизат в залата и директно почват да тренират, без да загреят, без да подготвят тялото. Просто влизат и почват. Не знам. Аз се чувствам супер скована, ако го направя това нещо. Въпреки че се движа доста в работата си. Коленцата. Дали вече изглеждам като откачена да си говоря сама? 100%. Нещо няма да е за първи път. Така, малко пускаме насам. По-динамично. Ето тази изпука вече. Няма страшно, това не е проблем, това е просто въздух. Така, правим няколко клека на болки. Пускаме долу. И усукваме тялото. Много е важно да използваме всички възможни движения на гръбнака. Супер. Малко настрани. Тесно. Леко чекиращо надолу. С надежда никой шофьор да не се блъсне. Обратно. Да почистим пода. Значи не искам, не съм го чистили. Чудесно. Това трябва да го включите в загрявката си. Сме изгърбени от тези телефони, лаптопи, компютри, седяща работа, коли и това нещо 100% трябва да го добавите в ежедневието си. Така, пълна горе още колко дълга загрявка.
Даже се и подгрях. Супер. Сега да дигнем пулса на крос-тренажора. Почти винаги загрявам на крос-тренажора, защото много добре раздвижва цялото тяло. Пък и ми дига пулса. Така че почвам да свиквам да си говоря сама. Въпросът е и другите хора дали ще свикнат. Ще я пуснем часовника. Да видим след колко банички ще може да изядем. Школам се. Разбира се. Нека няма да обяснявам за техниката. Друг път ще, за да мога да си дишам. Почакаме минута и половина-две. Стараем се да ви до отказ. Срам е да се говоря сама. Това е положението. Не е нужно много упражнения. Едно, няколко серии, може да си ходиш. Неделя ще ходя на спининг за първи път. Ще оцеля или фитнес инструктор на спининг клас. Това ще е заглавието. Слагам слушалките, да ми е по-приятно този тормоз. Вече вързахме косата, че иначе ще стане ужас. И така, ще седим на следващото упражнение. Познайте какво е. Тук, разбира се, след като си сложих слушалките, микрофонът явно е спрял да работи. Съответно, почти нищо не се чува, но поне може да гледате как се тормозя. Жалко, защото по-напред показвам упражнения за корем и малко разтягане също. Хайде ще се възползваме от това, че не говоря. Малко може да поговорим за техниката ми. Както виждате, съм застанала под формата на масичка. Пускам таза надолу, като не правим никакви чупки в кръста и избутваме нагоре от петичките. В принцип може да е още по-дълго движението. Ако искате основно да наблегнете на дупето, го правите в по-горната част. Хубаво е да направите поне около 12 повторения и накрая да е до отказ. Следващото упражнение е едно, което супер много харесвам, защото наподобява техниката на румънската тяга, но е много по-безопасно за кръста, особено когато се усвои добре. А именно взимаме един диск или може без диск, свиваме горната част и натискаме с таза към мекчкото, което е на уреда. Съответно така използваме задното бедро и дупето, а не кръста. Наистина е страхотно упражнение, опитайте го и отново гледайте последните бройки към 12-15 да са до отказ. Тук също обяснявам разни неща за напада, но не се чуват добре, също така пускам някоя друга шега. Но за съжаление няма да бъдат чути или поне не толкова добре. Иначе относно напада, правим голяма крачка, гледаме двата крака да са под прав ъгъл, като избутваме от предния крак с петичка и не свиваме колената, не разгъваме колената напълно. Горе издишаме и стягаме корема, когато избутваме нагоре. Тук може да направите повече повторения, много зависи какви са ви целите. Аз се старая да правя повече повторения, защото не искам да добавям голям обем в краката. И навеждате леко тялото, ако искате повече да таргетирате задното бедро и дупето. Не, че не участва пак предното, но една идея повече се набляга на задното бедро, когато сте наведени напред.
Тук казвам, ако не изглеждате така, тренирали сте изобщо и това е напълно вярно. След упражненията за крака реших да направя малко корем, защото нямах много време. Това е едно от любимите ми упражнения. Много трябва да внимавате с дишането тук, но в някое друго видео ще обясня за правилното дишане. След това направих един планк, но преди това се полюбувах малко на гледката, която имам от фитнеса и залеза всеки път е страхотен. Тук вече се мъча с планка, държа колкото мога и това е. Тук също трябва много активно дишане. След корема разтегнах малко, за да може после да не съм толкова скована. Вече 100% го правя след тренировка и като цяло в ежедневието с клиентите. Постоянно се разтягаме. Това са ми едни от любимите упражнения за разтягане. Може да ги видите. И след малко ви казвам чао, но съответно не се чува много добре, но въпреки това ще го оставя. Благодаря ви, че гледахте. Ще се видим в някои от следващите видеа. Целувки!